говоря на всички, приятно ми. Може би за повечето от вас съм ви позната. Повечето ме знаете като Елена Бела Монела навсякъде, но пък все пак аз съм една Ели. Искам да ви кажа с радост, дойдох в Турция в клиника Мурсанита, за да си направя стомашния ръкав. Имах обаждане, питах как да се направя, какво да се направя, но най-накрая вече сега се реших, за което и страшно много благодаря. Искам да ви кажа, аз съм на 49 години, съжалявам, че не се представя, повечето знаете, от Варна съм. И искам да кажа една голяма благодарност на всички папа. Никога няма да съжалявате, опитайте вие. Знаете, аз съм луда глава, трас, няма промени. Идвате, правите и ще ви докажа на всички, че ще вътрешно в земята. Да знаете. От мен целувки.